започваме. Сега, момичета, правиме предизвикателството от миналия понеделник. Показвам за момичетата, които не бяха. Така разгряваме. Гледайте първо, да се ориентирате. Дишвам, издишвам долу, стъпвам, ластика, долу-горе. Пак, дишвам и назад, с изпънати крака, петички, пръсти и до седалище. Айде заедно. Дишваме с изпънати ръце и изпънати крака. Отгоре и обратно. Пръсти до седалище. Айде. Продължавате. До седалище. Продължаваме. Още. До седалището. Така. Изпънати ръце и добре. Горе ръцете, дишвам, издишвам. Ръка до крак, от кръста разтягаме. Хубаво. Ластика трябва да е скъсен толкова, че да усещате съпротивлението му при наклон. Гледате, имаше да му спомня? Да, на ръцете и аз на ръцете. Другите три няма ли? Ти имаш да почти нищо. Значи забележи факта кой какво прави. Ай, сега спасяваме. На пръсти и горе, над главата разтягаме. 5. 3. 6. 5. 7. Достатъчно. Пръсти на десен крак в страни. Широк разкрач. Ластика разтеглен. Пускаме долу до пода. Горе. Дишвам. И наклон назад. Смяна. Пръсти на ляв крак. Айде, главно пода. И си стишваме. Ластика зад. Скъсен. Сега тук трябва да сменим захвата, за да може, показвам защо, за да може така да застанем, че ръцете да не движат отдолу. Айде, готови. Лично. Следно. 4. Снете сега ръцете долу с ластика и въртиме ляво, дясно. Достатъчно. Центрираме ляв крак в ластика. Отварям широко и залюляваме. Ръцете на кръста, фиксирайте. 5, 6, 7, 8. Добре. Айде другия. Ръце на кръста. Това. Едно. Баланс в голям. 2. 3. 4. Продължаваме. 5. 6. 7 и следно 8. Добре. Айде сега остана ластика под лишниците с ето такъв захват. Длани нагоре.
Усили ли малко музичката? Клетнала позиция, свити коленца, не прекалено. Разбира се, събрани краката не е широко. Разтворили лактите, свити и издърпвам на пръсти и лакти покрай тялото до край прибирам. Едно, вдишвам, издишвам. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Добре, широк разкрач. Пръстите и коленцата сочат настрани. Сега дланите отново сочат нагоре и тук отваряме, крякаме и прибираме лакти към тялото. Едно. Преценете ластика колко да е стесен. 2. 3. 4. Продължаваме. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, супер. Пръстате ръцете. Стъпваме в ластика с двата крака. Дясна ръка дърпа ластика с лакът, не с кипка, и ляв крак противоположния изпутва. Готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, лакът страни, 8, 9, 10. Смяна, момичета, лява с десен. 1, 2, 3. Не скидка, с лакът, стегни ръката. 5, 6, 7. Надя, поднира и се гледа там пред тебе различно. 8, 9, 10. Добре. Продължаваме с упражнение. В същата позиция краката ще бъдат пак на пластика. Нека десен крак да стане сам. Дай, ще направим едно друго упражнение. Това, което правихме в понеделник с вървенето. Движиме. Да се синхронизирам аз. Хоп. Много е важно ляв крак да е с дясна ръка. Се набягаме и изплуваме назад. Хоп, дясна ляв и 1, 2, 3, 4. Криси леко приведено тялото. 5, 6. Боли трябва да е стегнат ластика, да не халта. 7, 8, 9 и 10. Добре, айде да видяваме. Леко приведено тялото, леко свито коляното на ляв крак. Издишвам. Лява с десен. Издишвам. Изпъни назад крака. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не е много хубаво да е гледам. Дай сега смени краката. 10 крака. Ръцете изпънати. Крака свит.
Само крак движиме, избутваме надолу, ръцете не мърдат. Съвсем друг е захвата на Надя. Коя ленка не си стига? Аз съм това не говоря. Вие как се чувствате с Ела? Късичи са малко. Късички са. Така ли? Добре, вие много смешни там други. Добре ви прилича. Айде. 1. 2. 3. Не си мълчете, на който му е крайно зле и си казва, ще му дам друг ластик. Наде, да знаеш. 8. 9. 10. Дигаме кръка. Виж кръгчета. Изпъни ръце, изпъни настрани, не напред. Почваме. 1, 2, 3, 4. 5 обратно. 1, 2, 3, 4, 5. Пускаме. Искаш ли да друг ластик? Какво не дам в коша от глава на граница? Някой тук иска ли ластик? Аз не се опаквам, но трябва да напъвам да с повече сила. Други да повърни в кошата. Айде. Готови ли сте сега с другия крак? Горе и 1, 2, 3, 4, 5. Продължава. 6, 7, 8, 9, 10. Чудесно, балансът много добре днес. Айде сега ръцете, кръгчета, готови. 1, 2, 3, 4, 5 обратно. 1, 2, 3, 4, 5. Тежани, заболяли. Стръскваме краката. Стъпваме отново с двата крака в ластика. Дишваме и с издишване кракаме, като издърпваме ластика до нивото на вратичката и очите. Вижте как са ми мръците нагоре, копълчетата на ръцете сочат, захвата е много важен. Дишането също. Дали същото ластика. Дишваме и 1, 2, 3, 4. Пори спъни ръце. 5. Спънати ръце. С много леко ластик. 7. Така че 8. Седя там. Да. 9. И последно 10. Другите как сте? Добре? Айде сега навеждаме надолу, кръпчето изправено и разтваряме страни хубаво. 1, 2, 3, 4, 5. Гледай напред. Нека земята. 6, 7, 8, 9 и 10. Плякам и разтягам. 1, 2. Не опирам ръката в кръка. 3. Кое колкото може, не е нужно да правите 10. 4. Ниско долу клекнали. 5. 6. 7. И 8. 9. И последно. 10. Добре. Местиме на другата страна. Поемете въздух. Последно упражнение от стоеж. Готови. Дясно. Дишвам. 1. Местим тежестта от десен към ляво. 2.
Почнете, пийте вода. Ставаме на колене, така че Галинче, ти си в центъра. Ужас. На събитието. Дай към Поли. Към кое? Към полето малко. Защо към полите? Няма ключ, където гара да не е. И накрая съм редовно. Ти ли? Па и аз това се чуя толкова парадокс. Да. Хем не си шпипва. Феноменално. Наистина феноменално просто. Така, сега какво правиме? С колямото на левият крак настъпвате единият край на ластика. С крака десния настъпвате ластика, другата страна. Сега, би трябвало всички да сте окей с тези ластици. Моли, ще се получат ли нещата? Ако не правиш без ластик, моли, не държиме с старата ластика. Да, кажете, много си го спасила, трябва да е тук, трябва да е друго. Трябва да ви разтеглит в дясната ръка. Настъпете го тук в края, за да ви разтеглит. Да, защо? Защото ще правим следното упражнение. Ръка на кръста и издърпваме. Айде. Да, може и така. 2. Изпъната ръка. 3. 4. От кръста 5. 6. 7. 8. 9. 10. Сега ще сменим ръката, за да се почине тази лявата. Слагаме на кръста и с лява ръка ще издърпваме настрани. Който е с къс ластик, до тук. Изпъва и свива. Който е с дълъг, ще отвори ръката до края. Айде. Хоп, изпъвам и издишвам. 1. Дишвам и издишвам. 2. Стягате коремчето. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. И 10. Айде, още едно упражнение правим сега с двете ръце. Показвам кръгови движения трябва да правим, като опъваме ластика и правим кръгчета в едната посока 5 и в другата 5. Готови ли сте? Почваме. 1. Изпънати ръце. 2. 3. 4. 5. Обратно. 1. 2. 3. 4, 5. Добре, стръскваме ръцете, сменяме позицията. Обратно сега, дясното коляно натиска ластика, ляв крак изпънат.
2, 3, 4, последно, 5. Добре, край. Пускаме еластика, разтръскваме ръцете. Кръгови движения с китките. Притискаме едната ръка страни, назад. Ладно, притискате. Другата. Назад. Стикаме ръцете за гърба, издърпваме хубаво наклон, чело към пода, ръцете дърпат нагоре. Достатъчно. Продължаваме сега с друга позиция. Дланите са натиснали двата края на еластика. И от тук ще дърпам с дясна ръка и ще бутам с ляв крак. И прибирам нос коляно. Отново показвам. Вдишвам. Дясна, ляв, права линия, ръка, гръб, крак. Издишвам. Нос коляно. Айде, готови ли сте? Почваме. Едно. На който не му се получава с еластика, прави същото движение без еластика. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и следно 10. Същия крак сега странично движим. Ляв, докъдето можете странично. Ръцете натискат двата края на вас. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Изправи главата. 8. Не пускай да виси. Следно 10. Добре. Същия този крак. Движиме нагоре и дясно и ляво. Хубав полукръг вписваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, край. Местиме еластика на другия крак. Сега ще дърпа лява ръка, ще бута десен крак. Готови ли сте? Чакам още малко всички. Може успявате ли с тези еластики да дърпате назад? Да бутате? Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Странично крака, с двете ръце държиме двата края на ластика и движим крака странично, отваряме. Готови? Почваме. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9 и последно 10. Добре. Третото последно упражнение с полукръг движение на крака. Изпънете и движиме от едната към другата посока. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, край почивка. Нека да се стане сега в полукучето. Показвам козичката. Прав ъгъл в коленете. Ръцете са на постелката. Шело на пода. Отпускаме кръста. И накрая детска поза, назад, седалище върху петички, задържате така. Айде, преминаваме към упражнение за корем. Поискате бийте водичка. Айде сега, корем. Вижте как са петичките на земята. Леко свити коленете. Показвам. Вдишвам. И издишвам. Издърпвам с лява ръка. Само показвам на всички. И връщам. Вдишвам. Обратно. С поглед следя лапата. Айде, готови. Почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Пуснете краката сега надолу. Изпънати. Длани към тавана. Тялото леко назад, за да стегнем коремчето. И дърпаме. Лактите са до тялото. Дишвам. Издишвам. Залепи лакти до тяло. 3. С издишване. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре. Някой, ако са заболяли ръцете, разтръсква. Ляв крак свиваме. Сега хващате еластика в края, зависимо от това какъв е, дали разтеглив или не. Дигаме десен крак, ръцете са изпънати. Който е здравал еластик, може да мотае. И от тук само с крака нагоре-надолу. Тялото е леко назад, ръцете са изпънати. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Добре. Няма. Дишането много ви помага, така че правилно трябва да дишате. Айде, готови. Изпънати ръце. Дишвам горе и дишвам надолу. 2, 3, 4, 5. Продължава. 6, 7, 8, 9 и следно 10. Почивка, момичета, изпънете си краката, поемете въздух и
издръжка. Дишаме. Сега ще бутаме с крака, тук правим и коремна пресичка, същевременно ръцете са неподвижни, лапите са отстрани, вдишвам, гледайте, издишвам, торса отива назад, краката бутат ластика. Готови? 1, 2, не опираме с петички, 3, диги лакти страни да ви висят към пода, 5, виж какъв е захвата, наден, виж как са ръцете, 7, и 8, Криси, маля, ти лягаш направо. 9 и опираш си гръбчето. Това е по-трудно. По-трудно е. Ти си го затрудняваш. Какво? Ти не си идвал последно както аз, нали? Или? 2 пъти. Добре, ще почиваме ли? Добре. Добре, да свършваме. По-ръчно да обрежваме. Добре, сега показвам. Издърпвам, дишвам, свивам, собрани, залюбявам, издишвам. Готови, горе, разтягам и дуката. 1, 2, 3, 4. Дишвате ли горе? 5. Жане, нарочно така го правиш. 6. Ръката трябва да се дигнат и изпълнат. Аз за тук. Какво прави тази жена? Нарочно го прави. Изпълни. Така. Дишай обаче горе. Дишваш. Така. Нали, деца вика, за да дишате, поне не трябва на 10 секунди да задържите. Колко старта? 12. Да, сигурно 12. Добре. Почивка. Събирате краката в лотос, отпускате в страни коленца, дишвате и тежестта напред. Това ще видим, кога ще мога да го правя. Още. Браво, всички го могат. Супер. И сега лягаме. Сега, слагаме пак краката на ластика. Тук ще работим за корен. Концентрирайте се. Ластите са на пода. Главата е вдигната. Дишвам, с издишване избутвам към стената. Окей? Айде, почваме. 1. Лакти на пода. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, почивчица, пуснете ластика, кръстосите глезените, притискаме коленцата, люлеем, ляво дясно, ръщето пускаме, назадче. Това е приятно. Айде сега. Пак на двата крака. Ластика, лакти отново на пода. Показвам упражнението. Гледайте. Дишваме долу. Издишваме, движиме едновременно крака и глава. Свиваме и връщаме едновременно на пода. Айде, готови. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9.
10. Почивка. Десен крак в ластика. Ръцете хващат двата края и ги натискат за пода. Десният ти крак е изпънат през цялото време. Свивате ляв, гледайте хубаво и изпъвате ляв. Виждате ли движението? Главата е вдигната. 1, 2, 3, 4, 5, 6, още 2, 7 и последно 8. Глава. Това беше звук на щупено нещо. Готови ли сте? Да починете? Айде, починете. Починате ли се? Ляв е пластика, другия свиваме. Ето така. И 2. Опа. 3. Ръцете са на пода. 4. 5. Трябва да се синхронизирате на първо време със себе си. 7. 8. 9. Браво. 10. Супер. Почиваме си, забележете. Намотаваме еластика, изпъваме хубаво краката. Издърпваме ги към нас. Айде сега залюлете чак горе да отидат краката, да опрат пръсти в пода. Това е почивка. Почиваме. Дишаме обаче тук, нали? Това трябва да е приятна позиция, да няма болка. Ако има болка, веднага връщате тялото долу на пода. Айде. Продължаваме с по-лесничко упражнението. Слагаме еластика сега на таза. Натискаме с длани към пода. И от тук ще повдигаме горе и на пръсти, и петички, седалище на пода връщане. Натискате с ръцете еластика към пода и с таза търпате нагоре пръсти и връщате обратно. 3, 4, 5, 6, 7. Даже не знам, че това е по-програма, иначе не се едно нещина. Снимата на вашата сега следва. Всеки нещо не кажете, че се изкривила с там това. Изкривила с там това. Против, това ще са по-прости упражнения, не комплицирани, не означава, че нищо не правиш. Не съм ти го обяснявала 1000 пъти. Просто е колко усилие вкараш. Айде сега. Следва, пак натискате с ръцете на пръсти горе. Сега ще затваряме и отваряме колене. Готови? 1, 2 на пръсти. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, супер. Няма да почиваме, защото това беше леко. Беше като почивка направо. Сега, следващото упражнение показвам. Коленцата са свити. Дишвам тук, с издишване изпъвам ляв крак към стената и стърпвам с лява ръка към пода. Дишвам и издишвам. Тясно до пода и десен крак. Готови. Изходна позиция. Наляво сме първо. 1, 2, 3,
Айде последно упражнение от легнала позиция. Показвам. Крака към стената. Разтягам над главата. Тук вдишвам, издишвам, свивам тялото в топка, нос, колене. Тук не го разтягате еластика и не си държите краката по възможност. Айде. Отварям горе и едно. Две, здраве. Дишвам. 3. Максимално свийте тялото. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре. Почиваме силовичка. 10 крак притискаме коляното. Изпъваме крака. Панете пръстите с глезени пръсти. Раздвижваме глезена. Свиваме коляното и усипваме наляво. Погледа към дясна ръка. Няма. Ляво крак. Притиска. Изпъвам горе. Може да раздвижите глезеничко. Силаме коляното надясно и погледа към лява ръка. След рамене и лакти на пода. Добре. Центрираме и с зануляване се изправяме до седнала позиция и заемаме по корем. Има 10 минути, не знам, тренировката е 60, ще не звени. А на всичкото отгоре почваш от по-късно, защото си бърбори. Значи да не трябва да задържа и ще бъде по-късно. Само по-лише задържа, само че не е имало 100 години. Добре, сега. Хванете ластика така, че особено разтегливите ластици, долу поемате въздух, горе, разтягате като отваряте и краката, и ръцете. Айде, готови? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 и 10-то. Нарочно е там 10, защото спирате. Добре. Сега почивате си 1-2 секунди, 3 макс. И хубаво до седалището гъваме, без да отлепвате краката. Айде! Както започнахме, така и завършваме с мобилност на ръцете, да движа назад до седалището, който може докъдето стигат. И вие всички успявате, между другото, супер, браво. Да, само дето 2 месеца с други треньори, ами сме надградили. Колко станаха? 6. Как 6 вика. А стига, че ги направи 36. Добре, поли, ти можеш да време. Кое? Конкуренцията се следима с вода и Естествено, че ще се разтегнем, как няма.
ще позиционирате еластика така, че коленцата да са на пода и да правите ето това движение, без еластика да се изплъзва, да ви залепне за цвичките, чорапите. Там? Ми професионализъм държава? Как? Ай, ще вкарат направо тази. Боли, какво не мога да го... съсипахме видео, да? Ай, готови ли сте? Мина половин година. Айде, 1, 2, без да отлепваш краката. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Внимание! Държиме така и отлепвам горе, дишвам и залюлявам тялото. Който не може да люлее, просто държи статично. Ето така, опитвате да си отлепите коленцата, ръцете изпънати в страни. Браво! Супер получава. Кое? Да. Супер. Край. Приключихме. Добре, сплитаме ръцете, издърпваме зад гърба, хубаво назад. И притискаме петичките. Бавничко се изправяме, повдигаме на колене. Полукучето. Прав ъгъл. И отпускате в детска поза. Назад, че не поставяте на музика. Ще не тръгва явно. Тя се върши с тренировка. Може 6 минути. Има. Да, трябва да стречим. Иначе забавлява малко публиката. Ой, шум. Не знам да се поръчат публиката. Сега един ти обляга. Лова, крава това беше ли? Крава, лова, еспаньола. Не сте ли чували сега се чували с нея? Не. И аз се препочувам. Лова, крава, еспаньола. Който има дете на една година не знае еспаньола. Да. Лова, крава, еспаньола. Добре, пускаме ластика, ще направим следващите. Сега назадничали сме. Ляв крак напред. Сега без музика я трябва да стречим. Това значи, че трябва да свършим, да приключваме. Ръцете са точно двете страни. Натискате коляно над глезен. Хубаво тежестта напред. И от тук отваряме лява ръка. Горе към тавана. Прехвърляте зад кръста и поглеждате назад. Връщаме. Стъпваме сега на пръсти на заден крак и натискаме. И изпъвате ляв на пета, длани на пода изцяло и задържате като натискате с двете петички сега. Супер. Айде връщаме долу. Смяна. Другия крак. Отново следиме за коляното над глезена. Натиснете хубаво напред. Отворете дясна ръка, горе към тавана изтегляме и зад кръста гледаме назад. Връщаме. Стъпваме на пръсти наляв, натискаме и изпъваме десен с двете пети, натискам пода. Изпъни зорядка. Сега, внимание, стъпка назад и вземаме позиция планина. Раздалечете малко с ръката. Натиснете хубаво назад, да опръсвайте чичките в пода. Усетете по задна част на краката приятно разтягане. На цяла длан се наде. Така можеш. Сви коленцата. Ма чакай малко. Вижте какво се прави. Ти си и така, тука. А ние сме тука. Как така не може? Сви малко коленцата. Можеш. Айде сега малки стъпчици правим. Малки стъпчици. Пръсти пети. Добре. От тук лява ръка хваща десен крак. Глезенчето от външна страна и гледаме надясно под ръката си.
И сега с дясна ръка хващаме ляво и завираме на ляво. Който не може да свива коленца, много чиста работа. Айде, връщаме в центъра с ръцете. Се разхождаме към краката, събираме. Бавно вдигаме. Отваряме се. Група, кажете здрасти, бе. Мерси много на всички. Айде, чао.